Sinocomp Pico MP18 може да лепите топлоизолационни плоскости от типа EPS. Използваното лепило е термозит. При полагането на лепилото, пистолетът електрически управлява включването и изключването на машината. Въздух сега не ни е необходим. Компресорът не работи. При операцията лепене, оптималният брой работници е от 5 до 7 човека. Слоят шпакловка полагаме с друг накрайник и нови настройки на машината. Тук вече компресорът работи, а спирането и пускането на машината е пневматично. Върху вече готовите топлоизолационни плоскости се пръска слой на циментова основа, в който се влага армираща мрежа. До тук всичко изглежда добре познато. Обърнете внимание обаче, че тази мрежа се полага хоризонтално. Защо ли? Оказва се, че новият начин на машинно полагане е довел до цялостно преосмислене на досегашната организация на работа. Представете си как по едно 5-етажно скеле 5 работници биха си подавали нагоре-надолу маркуче с накрайника за пръскане и биха подпъхвали армиращата мрежа. А сега си представете 3 работници на един етаж от скелето. В единия край на скелето един работник развива топчето мрежа, вторият изтегля и третият шпаклова. 3 срещу 5. За кого бихте заложили? За повече информация, демонстрация и обучение за работа с машините може да се обърнете към демонстрационния екип на Теразит на телефони 0887 40 16 19 и 0887 94 66 94